Привет! Темата тази седмица е осамотение, уединение. Това, което човек много рядко прави, да кажем, че почти никога не го прави, от забързаното ежедневие, да разбере кой е той. За да разберем кои сме ние, е нужно да имаме от време на време да си отделяме, да се махаме от рутината, да спрем за миг и да останем някъде. Сами. Когато казвам осамотение, уединение, не говоря за самота, не говоря за капсулиране, а точно обратното. Тоест, ние сме със себе си, с мисловния поток, с усещанията, с чувстванията. Слуха усеща и улавя звуците. Окото вижда. Носа помирисва. Тоест, това е едно състояние на присъствие, в което ние успяваме да опознаем себето. Кои сме ние всъщност. Да успеем да видим, че там има един наблюдател, който вижда тези чувства, вижда тези мисли. Този наблюдател, той присъства. Но ние трябва да направим връзка с него. И това е, което липсва на човека в момента. В забързаното ежедневие той е единствено и само в мисловния процес, но никога в наблюдателя отзад. И в този мисловен процес той започва да бъде местен, започва да бъде вплътняван. Започва да бъде местен в пространството. Така както всички останали искат и той не може да разбере какво е, защо е и се превръща просто в една кукла на консия или зомби. Затова е нужно, като за начало, да имаме нашите мигове, да сме извън средата. Можем да отидем някъде сами в някаква хижа или в някакво бунгало или на палатка сред природата или в съседната стая и да си имаме нашите 30 минути, в които никой с нищо не ни занимава. Нито майката, нито бащата, нито детето, нито жената, нито съпруга. Просто време е единствено и само за нас. Да седнем, да се отпуснем и да се свържем с този наблюдател. И този наблюдател да започне да гледа директно и непосредствено това, което се поражда в менталността. Да вижда мисълта, следващата, изречението и дали се надига емоцията. В момента, в който установи това присъствие, ще забележи как в момента, в който види едната мисъл и паразитна, и втората паразитна мисъл, която застава след нея, в момента на осъзнаването на това нещо, че се случва. Защото той прави нещо. В момента не прави нищо. А в мисълта прави хиляди милиони неща. И е постоянно някъде в тъга по миналото или в надежда към бъдещето. Но никога не установява присъствието. В момента, в който види тази паразитна мисловност, точно в този момент всичко отпада. И тя не продължава. До следващия момент, в който отново маймунката е свикнала да си играе, да подскача, да върти, да води слона за хобота и ние да вървим тежко след него, след нея, като зомбита. Никога не сме истинни, винаги сме в обусловения ум, в обусловените реакции и никога не опознаваме себе си и не разбираме всъщност какво правим тук. Защо сме дошли?
Осамотението е просто да дадем време и шанс на себе си да опознаем себе си. Не да се затворим от околния свят и да кажем, не го искам този шум, не го искам това обоняние, което усещам, не искам този мирис. Очите ми не искат да виждат тези неща. Просто директно, непосредствено, спокойно присъствие. И тогава виждаме кои сме ние. Какви мисли върват, на какво реагираме. Когато ухото чуе нещо, има ли реакция? Когато окото вижда нещо, има ли реакция? Когато носа помирише нещо, има ли реакция? Каква е тази реакция? От какво е породена? И ще видим отзад във всичкото това нещо една огромна обусловеност. Ще видим една кукла, която се движи и нещо я ръководи. Ние липсва свободата ни. Липсва покоя. Защото постоянно сме в това състояние. Виждайки го ясно, директно и точно, ще започнем леко по леко да го установяваме това нещо. Ден след ден, имайки си тези наши моменти за нас. Някой има нужда от 20-30 минутки, от 1 час всеки ден. Просто да не го бутат, да не го пипат. Но да си останете сами със себе си. Не зад телевизора сам да гледаш нещо или да ядеш семки и да гледаш филм. Не просто да правиш нещо сам, а просто да бъдеш сам. Да бъдеш в състояние на осъзнатост сам. За да можеш след това, когато започнеш да го установяваш това състояние, да го вкараш в ежедневието. Да го вкараш в рутината, в рутинния живот, във всеки един миг след миг. И там вече от това присъствие, колкото повече човек присъства, толкова повече има единение и сливане с абсолютно всичко. Тогава ние ставаме вселенски и божествени хора. До тогава сме матрични, обусловени хора. Понякога е нужно човек да отиде някъде за един уикенд. Сам да постои, да почувства, да усети себе си, да усети природата. Излизайки от тази рутина, излизайки от тази обусловеност, ние единствено и само тогава можем наистина да разберем кои сме, какво правим, как го правим, да разберем стъпките на тази паразитна емоционалност, която имаме. Да започнем да чувстваме и да чуваме, че има и птички, че има и вятър, шума на вятъра, хормона на поточето. И просто да присъстваме в това, в всичко това. Без да се опитваме да го определяме, без да се опитваме да го осъждаме, без да вкарваме правилността на нашето мнение спрямо всички тези неща, които чуваме, виждаме, усещаме, помирисваме. Тоест тогава ние сме живота. Ние чувстваме живота, ставаме едно с него и тогава влизаме в единение. Единение. С времето, мъничко по мъничко, това нещо се опитваме да го интегрираме в живота. Мисли, чувства, емоции леко по леко започват да стават все по-фини, да избледняват и в един момент настъпват едни други чувства. Една друга емоционалност, но не е тази паразитната емоционалност, която ние си имаме. Сега сме щастливи, утре сме нещастни, други ден сме апатични и така нататък. Тогава влизаме в едно състояние на блаженство. Тогава просто живота ни се струва прекрасен, мек и лек. Просто имайки време за себе си. И когато успеем към тези неща да добавим и чистата храна, чистата вода, съня, движението,
тогава вече започваме комплексно да подхождаме и комплексно да помагаме на целият този процес на осъзнатост, на присъствие, на единение. Изключително важно е да намерите време за себе си, да се изключите от контакта, да извадите щепсела на матрицата и да влезете в това състояние на присъствие. Състоянието, което ще успеете да разберете какво значи Бог, единение, Вселена, пустота, лекота, мекота, благост, магнетизъм, покой. Тогава истински ще усетите любовта. Не тази любов, с която обичате жена си, детето си, кучето и така нататък. А тази любов, с която присъствате и обичате абсолютно всичко. С която сте в абсолютно единение. С всичко, с всяко едно божествено проявление. Усамотение, уединение. Нещо, което човек може да направи за себе си, да подари на себе си, да опознае себе си. И в момента, в който се върнете от това състояние и започвате да се опитвате от време на време да го прокарвате в ежедневието. Тук ли съм? Чувствам ли? Усещам ли? Какво се случва? Защо се надигна това? И ще видите в началото, че ще има усещане за това, което сте направили вече. Минала е, дигнала се емоцията, изразила се и след това ще кажете, ето, какво се случи? Бях емоционален, изпуснах се. Да, но леко по леко, малко по малко ще започнете все по-навътре да навлизате все по-навътре и в един момент с времето ще започне това нещо, усещането за надигащата се емоция, да я усещате в момента на надигането й и да видите нейната илюзия. И в момента, в който това нещо го видите, то веднага отпада. И ще дойде един друг момент, в който толкова ще се предадете да бъде волята. Остана се в ръцете ти. Че просто никога не се надига нищо, защото няма какво да се породи, което да обуслови, което да започне да стартира някакъв процес. И тогава ще започнете да разбирате защо присъствате, защо сте дошли на тази земя. Ще започнете да виждате и да усещате, че това тяло, този безграничен дух е влязъл в това ограничено тяло, за да опознае себе си, да опознае светлинния си характер, светлината си същност. Да изиграе ролята, да позволи нещата да влизат в живота, без да се вкопчва в тях. След това да ги позволи да си тръгнат от него, когато те решат да си тръгнат, без отново да има вкопчване. Тоест, ще започне да живее с абсолютна пълна свобода. Не свободия, а свобода, в която се проявява божествената любов. И тогава ще успее да почувства божествената си природа. Той ще е един бял лист хартия, в което всичко се случва. И той може да рисува по него. Няма да бъде вече кукла на конци. Конците ги няма. Емоциите, мислите, чувствата, човешките, паразитните, изчезват. Тогава настъпва само блаженството. Тогава няма пикове нагоре, надолу, наляво, надясно. Тогава всичко се проявява в теб и чрез теб. И тогава просто нещата се случват по най-лекия начин, с абсолютно нулево съпротивление.
Там, където трябва да бъдеш, отиваш. Там, където нещо трябва да се случи в твое присъствие, ти си там. Просто тогава човек започва да бъде творец на живота си. Намерете време за себе си. Оставайте си време. Опознавайте се. Просто бъдете внимателни. Не се капсулирайте в това състояние. Трябва да сте отворени. Да присъствате. В това присъствие всичко влиза. Тогава вече вие опознавате себе си. Ако седите в идеята за мантруването, в идеята за някакви други неща, вие се затваряте. Трябва да сте напълно отворени, за да разберете кои сте, как реагирате и какво правите за себе си и с живота. Осамотение, уединение, единение. Беше от мен благодарение.